Чекай да цикаме. Това нещо ще вложат подай. Чекай бе, абе, да стани мирно, гледай. Не мога да се списам. Абе, вие сте като малечки дето. Като пръв път стилиш и ти да имаш телефон по камерата. Заеби за тия момента. Не карам. Снимай, не. Снимай. Оставя на един. Не ćeš ti da staviš, ja si stavim. Народ да се сме. Ай, дигни главата да видят. Баге. Баге. Стопи железото. Сай гробар, бе. Да ти стана. А ти за кой си бага? Че в гробар бе партизан. Някакво бе, ще купи тъти му на. Ама не скупи та. Иначе ода по пирати. Откривайте. А? Откривайте.